Как се прилага съзнателното самовнушение? Всяка сутрин след пробуждане и всяка вечер преди лягане трябва да затваряте очите си и без да се стараете да съсредоточавате вниманието си върху това, което говорите, да произнесете 20 пъти и при това достатъчно високо, за да чувате собствените си думи следната фраза. Всеки ден, във всяко отношение, ми става все по-добре и по-добре, тъй като думите във всяко отношение засягат решително всичко, безполезно да се прилагат и специални самовнушения. Това самовнушение трябва да се прави колкото е възможно просто, пряко, машинално и без ни най-малкото напрягане. С една дума тая формула трябва да се произнася с тон, с какъвто обикновено хората се молят и четат молитви. По този начин формулата посредством органа на слуха прониква в безсъзнателното аз и като проникне там, веднага оказва съответното въздействие. Необходимо е този метод да се прилага през целия живот. Той има колкото предупредителен, толкова и лечебен характер. Ако през деня или нощта изпитате телесна или душевна слабост, вие преди всичко трябва да си наложите твърдата увереност, че съзнателно няма да я усилвате още повече, а напротив, ще я накарате по-скоро да изчезне. След това се постарайте да останете напълно сам, затворете очите си и гладейки челото си с ръка, ако се касае за душевно страдание или болното място, ако слабостта ви е физическа, повтаряйте високо с колкото е възможно по-голяма бързина. Минава, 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 докато ви стане по-добре. При известен навик физическата или душевната болка изчезва след около 20-25 секунди. Ако е нужно, това може да се повтори няколко пъти. Прилагането на самовнушението не може да служи за замяна на медицинското лекуване, но е изключително ценна помощ както за болния, така и за лекаря. От всичко, което съм казал, не е трудно да се разбере каква роля играе при прилагането на този метод лицето, което прави внушението. То не е някакъв строг господин, който само заповядва, а приятел и верен спътник, който води болния крачка след крачка по пътя към оздравяването. Тъй като всичките внушения се вършат в интерес на болния, той безсъзнателното му аз трябва да ги възприема и да ги превръща в самовнушения. Когато това бъде извършено, оздравяването настъпва по-бързо или по-бавно.